Здравейте, скъпи приятели! Сега снимам влог как ще имат новостранни жилета. Този път не са бомбони, ми жилета. Ето са едни същи. Купих си от тези. Ама знаете ли от кой ги видях? От Ива. Едно момиче, дето и тя яде бомбони и дето участва в Кърва вълна. Абонирайте се за канали, дайте един палец за нея и напишете в коментарите хаштаг Ива, защото аз съм и голям фен. И аз видях, те опитват тези бомбони и днес отидох на магазина и видях и казвам, хайде веднага да ги взема. И аз си купих 3 вкуса. Ябълка, портокал и ягода, мисля, че. И започваме да ги отваряме. Кое да опитам, мисля да опитам ягодата, защото много ми харесва. И време да я отворим. Пръсна сок. Чакай. Абонирайте се за канала, за да снимам и тези. Дайте един палец и за мене и за... Абонирайте се за Ива канала, дето и тя яде, дето участва в Кърва вълна канала. Абонирайте се за техните екипи. Дайте един палец за тях. Абонирайте се за каналите и напишете вдолу в коментарите за тях хаштаг Дени, хаштаг Ива и т.н. отбора. И сега да преценим и за мене. Давам 20 от 10. Много ми харесаха. Но сега абонирайте се за канала ми, дайте един палец нагоре, напишете долу в коментарите хаштаг Асия и споделете. Чао, абонирайте се, дайте един лайк, споделете, дайте една малка камбанка и да не забравяме за Ива и отбора и за моя канал. И чао и до нови срещи. Иде ли да снимам още такива две? Айде ще ви снимам.